Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново сме в моята кухня и отново ще приготвим нещо интересно. Отдавна не сме приготвили риба, наблягаме все на месото и затова реших да направя една икона за българската консервирана риба или по-точно консерва ропотамо. Какво ще ни трябва за тази консерва? Разбира се, първо риба, аз избрах най-популярната и най-достъпна риба. Това е скумбрия, едри скумбрии, 5-600 грама, 3 броя, вие вземете колкото желаете. От тази риба ще излезат около 7 буркана, колкото ми хваща един ред в тенджерата. Продуктите, които ще съпътстват рибата, са следните. Предварително сварен боб, грах, кисели краставички. Искам да ви кажа, че много е важно да използвате кисели краставички, а не стерилизирани. Това тук са червени чушки, печени белени. Аз ще ползвам без оцет, вие ако искате може да ползвате с оцет. Това тук, което виждате, е доматено пюре, толкова истинско, колкото рядко се среща в нашите магазини. Вижте какъв цвят има, лилаво към кафяво вече отива и колко е гъста пастата. Ще ни трябва също растително масло, олио, зехтин, кой каквото иска, сол, захар и черен пипер. Ще започна с миене и чистене на рибата, която ще изчистя, ще измия и ще нарежа на така наречените трихули или на кръгли парчета. Ако искате, може да я филетирате, но аз ще я направя така, за да може да разделяме вътре в консервата отделните продукти. След това ще нарежеме краставичките и чушките и трябва да подправим това доматено пюре с сол, захар, черен пипер и олио, защото то е доста кисело и трябва да добие някакъв вкус, да е приятно за ядене. Много хора използват лютеница за тази консерва, но искам да ви кажа, че киселите краставички от бидон, дето се казва, и доматеното пюре дават характерния вкус за тази консерва и ви препоръчвам да не ползвате лютеница и стерилизирани краставички. Сега започвам да мия рибата. В моите филми съм ви показал, когато правя консерви и риба въобще, как се мие рибата, как се чисти, затова ще ви спестя на филма показването на това как ще го правя. Когато е готова рибата, ще се включа отново. Рибата е готова, изчистена, нарязана. Сега трябва да я бланшираме в подсолена вода за 2-3 минути в вряла вода и да приготвим зеленчуците. Водата вече ври. Слагаме една пълна чайна лъжичка сол и започваме да пускаме в врялата вода нашата риба. Достатъчно е около 2 минути рибата да се бланшира и да бъде готова. Целта на това бланширане, даже вече може да загасим котлона, е просто рибата да е леко сготвена, посолена, за да не се разпадне след това в консервата. След маничко, още не цяла минута, ще е готова и я вадиме от водата. Рибата е готова. Сега остава да нарежем краставичките и да подправим доматеното пюре. Мисля, че на първо време тези краставички са достатъчни. Сега се вземаме с доматеното пюре. В тази малка паничка сложих вода, в която сега ще разтворя сол и захар. Дали ще сложим малко черен пипер. Защото ако сложа захар и сол в доматеното пюре, то много бавно ще се разтвори, а ние искаме да се разтвори по-бързо. Така сипваме част от тази сладко солена пиперлива вода и започваме да разтваряме в нея пюрето.
Мисля, че тази консистенция е добра. Сега ще добавим малко растително масло. Да вкусим допълнително домателното пюре. Взимаме първия буркан и на дъното слагаме от домателното пюре. След което слагаме от рибата. 2 парченца риба. След което отгоре слагаме боб. Върху боба слагаме чушки. Грах. Още едно парченце риба. И отстрани кисели краставички. Ето вижте какво се получава. Вижте колко добре изглежда. И взимаме следващия буркан. Така. И по този начин, ето вижте, по този начин пълним всички буркани. Ето, скъпи приятели, това са бурканите, които напълнихме. Така може да видите как изглеждат на редове. Надявам се, че така ще се запазят и след сваряването. Сега да им сложим капачките. Както винаги съм казал, гърловините трябва да бъдат забърсани, да няма никакви остатъци, да бъдат сухи. Искам да ви кажа, драги приятели, че напоследък имам проблем с капачките, когато правя буркани. Говоря за новите капачки, които много от тях не захващат добре. Затова сега ще си позволя да използвам капачки втора употреба, които много пъти, много често са по-добри от новите. Затваряме. Така, тези капачки са нови. Да се надяваме, че няма да ми направят номер. И сега, скъпи приятели, остава да сварим бурканите. Бурканите са вече в тенджерата. На дъното на тенджера сложих кърпа, за да не тракат. Вода, сравнително топло. Сега вече доливам гореща. Трябва да бъдат винаги покрити. Бурканите един пръст отгоре. Да не забравя да ви напомня, че независимо какви капачки ползвате, дали стари, дали нови, винаги преди да сложите капачките, трябва да ги сложите в топла вода, за да се отпуснат и да залепнат по-добре. Избърсвате ги и ги слагате. Няма да слагам сол във водата, да покачвам температурата, защото някой ще каже, че трябва костите да се разпаднат на рибата, но тук има зеленчуци, които при тази висока температура просто ще станат на каша. И поради тази причина стандартно на 100 градуса при леко бълбукане ще ги варим 2 часа. След което ще се видим. Ето как изглеждат вече сварени нашите буркани. Готови, изстинали, те се вариха 2 часа, оставих ги да изстинат във водата, след което ги налих тук и е време да ги опитаме. Така, да отворим един буркан. Вижте как хубаво е вакуумирал. Ето как изглежда рибата отгоре. Ето нашата консерва, какво излезе от нея. Това е рибата, чушките, граха, краставичките, боба. Всичко изглежда така, както трябва да бъде. Сега трябва да опитаме рибата. Искам да ви кажа, че всичко е перфектно. Без забележка. Просто страхотно. Рибата е стегната, достатъчно солена, много добър вкус. Някой от вас ще каже, че не сложихме дафинов лист, бахар, не знам какво си що. Няма нужда. Тези зеленчуци, някои от тях мариновани и домателното пюре повкусяват чудесно рибата. Няма нужда от нищо повече. Уверявам ви, наистина е чудесна. Направете си така риба и ще останете доволни. Ако ви е харесал филма, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!